емисията ще видите. 22 000 дози марихуана иззеха при спецакция от бургаската полиция. Откриха новата площадка в помощно училище Отец Паисий в Бургас. Изграждат нов център за хора с увреждания в Бургас. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. 22 000 дози марихуана на стойност 300 000 лева са иззели бургаските полицаи при спецакция в Айтоското село Чукарка. За престъплението са задържани баща и син, като на единия е повдигнато обвинение. Наркотикът е бил предназначен за местния пазар. Във вчерашния ден, късния следобед, в село Чукарка, община Айтос, в частен дом, двуетажна къща, бяха установени около 6 кг и половина марихуана, подготвена за разпространение на пазара на дребно, а така също и 6 чувала тревиста маса, която също предстоеше да бъде подготвена за съответния пазар. При влизане в обекта беше установено и задържано едно лице, като основният обект на нашето разследване и оперативни действия беше установено и задържано малко по-късно. Още днес, в ранния следобед, на лицето, което е държало коментираните от директора високорискови наркотични вещества, беше повдигнато и предявено обвинение за престъпление по член 354А, алинея 1 от наказателния кодекс, а именно за държане с цел разпространение на високорискови наркотични вещества, канабис. От страна на окръжна прокуратура Бургас ще бъде постановено задържане на обвиняемия за срок от до 72 часа, с оглед последващото внасяне в окръжен съд Бургас на искане за вземане на постоянна мярка за неотклонение, а именно задържане под стража. Повече подробности за спецакцията и за последващите действия на прокуратурата може да гледате в предаването на Фокус веднага след емисията новини. От днес КАТ започва да налага глоби, ако автомобилът ни е още с летни гуми. Това е част от втория етап на ежегодната акция «Зима на пътна полиция». По закон, през студените месеци колите трябва да са снабдени с зимни гуми или такива, чиято дълбочина на протектора е не по-малка от 4 мм. Днес е крайният срок, до който водачите трябва да оборудват автомобилите си с гуми, подходящи за движение при зимни условия, т.е. с грайфер не по-малък от 4 мм. Въпреки че температурите са все още високи, изискванията за шофиране на пътна полиция са съобразени с сезона, категорични са специалисти. Това не е прищявка на контролните органи, не е както тълкуват някои да събират пари за глоби. Напротив, това е за нашата безопасност. Това е за всички нас, които управляваме автомобили и които се движат по пътищата. Зимната гума има много по-мек каучук и по този начин тя успява да опипва пътя и създава по-голяма контактна площ на пътя. И когато имате нужда да употребявате спирачки или да намалите, тя ви създава по-добри условия за спиране. Не трябва да жалим средства за качествени зимни гуми, заяви още легендата на автомобилния спорт Стоян Апостолов. Масовата практика да се купуват гуми втора употреба може да носи опасни последствия както за шофьора, така и за останалите участници в движението, заяви той. Гумите вече с тая конкуренция са на такава цена, че можеш да си позволиш примерно 4-500 лева за 4 гуми. Ако ти караш S-класа, естествено, твоите гуми ще бъдат 1000 лева, но вече караш S-класа. Така че в името на безопасността и да опазваме около себе си колегите и пешеходците, аз апелирам да стартираме зимата с нови гуми и с подготвен автомобил. Изискването за използване на зимни гуми е в сила до 1 март, а санкцията за неизрядни шофьори е 50 лева. Освен на гумите, водачите трябва да обърнат внимание още на фаровете и на чистачките на автомобилите си.
Днес официално бе открита обновената спортна площадка в двора на помощното училище в Бургас, отец Паиси. Новото спортно съоръжение е изградено благодарение на ротарианската общност Бургас. Уредите, които са поставени на новата площадка, са пригодени за деца с увреждания. Изцяло обновен е част от двора на помощното училище в Бургас, отец Паиси. Чрез благотворителна кампания, инициирана от ротарианската общност Бургас, бе изградена тази спортна площадка в двора на училището. Новото съоръжение е съобразено с потребностите на децата с увреждания. По-специфично е, че уредите, които са на нея и ще бъдат монтирани, защото това не са всички уреди, които ще бъдат, ще има и други, ще са пригодени за деца с увреждане. Панелите, обучителните, са панели, които се използват както с деца със специални потребности, но те могат да се използват и от всички останали деца. Меката настилка е нещо, което на нас не е изключително важна, защото е удобна и е безопасна за тях. На официалното откриване присъства и кметът на община Бургас Димитър Николов. Той поздрави възпитаниците на помощното училище за новата придобивка. Вие имате нужда именно от тези специализирани уреди. Аз съм убеден, че тук ще бъдете още по-щастливи и функционално те ще помогнат за вашата кондиция. Искам специално да благодаря на нашите колеги, които се грижат за вас и за вашите родители. Благодаря ви, успех! Най-щастливи от новата придобивка са възпитаниците на помощно училище отец Паиси в Бургас. В знак на благодарност децата бяха подготвили празнична програма. Родителите също са доволни от новото спортно съоръжение, защото сега децата вече има къде да се забавляват. И се надявам и по-късно да бъде направена и люлка и за деца с колички. Разбира се, че ще бъде полезно за тях. Децата обичат да играят. Да, мисля, че ще е полезно. В благородната инициатива се обединяват и трите ротариански клубове в Бургас. Те започват кампания по събиране на средства за изграждането на площадката. Ние сме три клуба и се обединихме в името на тази кауза за децата със специални потребности, да им осигурим една по-добра среда, в която да играят и да получават знания. Кампанията по събиране на средства продължава, за да бъде обновена и останалата част от двора на училището. Там е предвидено да бъде направено игрище за футбол и игрище за баскетбол. 15 000 лева бяха събрани от дарителска кампания на Коледа миналата година. От сумата сме изразходили около 10 000 лева в момента, като част от нещата са и дарения от фирми, които са наши партньори в изграждането на площадката. За втория етап, който е свързан с вече и обучение на децата за така да се чувстват по-добре в средата, която е външната среда извън училище, сме планували 16 000 лева за съоръжения, които са с обучителен характер. Всеки, който иска да помогне, може да дари пари по сметката, открита от ротарианската общност Бургас. Тя се намира на страницата на Ротари клубовете от града. Изграждат нов център за комплексна грижа за хората с увреждания в Бургас. Той ще осигури дневни, полудневни и почасови услуги за рехабилитация, като капацитетът му ще позволи обслужването на 30 души. Новият център ще е на мястото на вече преместената дирекция социално подпомагане под блок 42 в комплекс Братя Миладинови срещу механотехникума, като помещението в сградата ще започне да функционира до година. Специализираният център ще предлага консултиране, информиране и подкрепа, както и професионална грижа за хората с увреждания. Община Бургас е сред първите общини в страната, която кандидатства по възможностите на оперативна програма развитие на човешките ресурси. Благодарни сме на управителния орган на тази програма, защото можем да сме сред първите колеги в общината, в страната, които въвеждат един съвсем нов модел на дневен център и то за уязвима група хора. Това са възрастните хора, възрастни лица, над 18 години, без краен срок за посещение, които са с трайни увреждания. В новия център ще бъдат създадени подходящи условия и за хора с ограничения в придвижването, с тежки увреждания и тези с невъзможност за самообслужване. Те ще получават грижи според индивидуалните си нужди. Новия център ще предоставя и мобилни услуги.
19 специалисти ще бъдат назначени, които да покрият нуждите на центъра с двете подделения за заместваща и постоянна грижа. В дневния център ще има ръководител, който да осъществява контрола на място и координация на дейностите, психолог, социални работници, рехабилитатори, домашни санитари за заместващата грижа, която е 24 часа с прибиваване, домашни санитари за мобилната грижа, шофьор с всички изисквания, за да управлява закупения вече микробус. В рамките на проекта ще бъде извършен цялостен ремонт и функционално преустройство на вътрешните помещения. В сградата на блок 42 в комплекс Братя Миладинови започва конструктивно укрепване на частта от сградата, където ще се намира помещението. Предвидени са ремонти, които ще подсилят и укрепят приземния етаж на жилищната сграда, а и на целия блок. Центърът се изгражда по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси 2014-2020 година». Представиха етапите на проекта за реконструкция на булевард Демокрация. Плановете на община Бургас са ремонтните дейности да започнат през март или април следващата година и да приключат в рамките на една година. Цялостният ремонт на булевард Демокрация и правенето на бързите автобусни ленти, много от автомобилите вече няма да могат да паркират на самото платно. Затова проектантите на общината представиха различните етапи от проекта, плюс варианти за терени в занемарените свободни пространства, които са подходящи за многоетажни паркинги. Идеята е те да се ползват от живущите в района с годишен абонамент, а всички приходящи хора да плащат нормални цени, които ще бъдат приети от общинския съвет. Един от подходящите терени е в непосредствена близост до задния двор на професионалната гимназия по строителство. Проектът за реконструкцията на Демокрация предвижда запазване на велоалеите. Припомняме, че бургазли все още имат възможност да изпратят на община Бургас своите предложения, къде да бъдат изградени паркинги. Собственици на кучета от Бургас ще подадат жалба в прокуратурата относно кадрите, заснети от охранителна камера, на които се вижда как в 4 часа сутринта жена разхвърля подозрителен прах около дървета на Централна бургаска улица. От известно време насам зачестиха случаите на отровени улични животни, именно в Централна градска част, като и домашни любимци станаха жертви на отровните храни. Тол-таксите в масовия тежкотоварен трафик с тегло между 3,5 и 12 тона ще са от 4 до 7 стотинки на километър в зависимост от емисионния клас на превозното средство. Това предвижда проектът на тарифа за таксите, които се събират за ползването на републиканската пътна мрежа. Предлага се първоначалният обхват на тол системата да е 6050 км, като той ще включва автомагистрали, първокласни и второкласни пътища. Така 14 000 км от републиканската пътна мрежа ще бъде безплатна за товарните автомобили над 3 тона и половина. След старта на тол системата тези превозни средства няма да плащат и винетка за пътната мрежа извън обхвата на толуваните пътища. С тарифата се въвежда справедлив модел на таксуване на пътните превозни средства, съобразен с европейския принцип. Който изхабява пътя повече, ще плаща повече. Тол таксите са обвързани с екологичната категория на превозното средство, както и с класа на пътя, за който ще се дължи тол такса. Стойността ще се изчислява на изминат километър, като всяко навлизане в тол сегмент ще се приема за пълното му изминаване. Тежкотоварните автомобили с тегло над 12 тона ще плащат между 11 и 36 стотинки на километър, в зависимост от броя на осите и пътищата, по които се движат. С тарифата се определя и компенсаторната такса, която се дължи, ако товарен автомобил ползва платената пътна мрежа без тол такса, която ще струва между 150 и 750 лева. От 1 януари, първият ден от болничните, няма да се заплаща. Това решиха депутатите. В момента първите 3 дни на болничния са за сметка на работодателя. Размерът на обезщетението е 70% от осигурителния доход.
От години бизнесът настоява за промени в изплащането на болничните. Според работодатели, част от листовете са фалшиви, заради което първите три дни не трябва да се заплащат, както е в някои европейски страни. Вторият и третия ден ще се поема, както и досега, от работодателите. Мярката според управляващите е опит за спиране на злоупотребите с фалшиви болнични. От 1 юли следващата година минималната пенсия става 250 лева. Новата промяна ще засегне около 800 000 души. В приятия на първо четене бюджет бе гласувано най-ниската пенсия за осигурителен стаж и възраст следващата година да бъде 234 лева. Децата от нискосоциалните слоеве да се приобщат към образователната система, като от 4 годишни да постъпват в детска градина, а държавата да поема разходите за това. Ще има праг в зависимост от доходите на семействата. Предвижда се откриването на фонд в следващите 3 години, в който ще се заделят по 70 милиона лева за строителство на детски градини и ясли, където е необходимо. Тези и още промени ще бъдат внесени като предложения между двете четения на държавния бюджет за 2020 година. Отнес започва 40-дневния коледен пост, който продължава до 24 декември бъдни вечер. Според Българската православна църква той е вторият по продължителност след Великия. Утвърждаването на коледния пост е свързано с 25 декември, на който се чества Рождеството на Исус Христос. Преди Коледа вярващите постят, за да се подготвят да посрещнат материализираното Божие Слово. За болни, бремени и кърмачки той е значително облекчен, тъй като самото им състояние се приема в някаква степен духовен подвиг, изискващ себеограничение. През първата седмица постещите консумират само растителна храна с олио. През останалите дни на този пост, без сряда и петък, се разрешават безгръбначни животни – охлюви, миди, октоподи и други. Те също се приемат за постни храни. Традиционно на 21 ноември въведение Богородично и на 6 декември Никол ден се консумира риба. Според духовници не е толкова важно да се спазва стриктно физическият пост, а човек трябва с делата си да покаже, че искрено се е разкаял за волните и неволните грехове и да потърси опрощение. От началото на коледните пости до 21 ноември са забранени венчавките. В много търговски обекти и онлайн платформи днес е обявен така наречения черен петък. В някои големи вериги инициативата ще продължи дори цяла седмица. Подарнилите акции за предколедно пазаруване създават предварителна пазарна оценка за нагласите на българина, колко е готов да отдели за празниците. Вижте обаче как може да зарадвате любимите си хора с оригинален подарък, направен ръчно и с много любов. И в социалното предприятие Нарисувай ми усмивка вече прелива от коледно настроение. Благородната инициатива, която стартира миналата година, осигурява препитание за онкоболни или хора с увреждания. И за тях това е много повече от работа. 5 души са в ателието, изработват подходящи играчки, имаме и за дечица, както и за възрастни. За дечица са подходящи снежковците, които са в бурканче, с бомбонки. За възрастните са винените чаши, които също са на коледна тематика. Предлагаме също така и за столовите калъфи, с които да създаде допълнително коледно настроение. Ранното предлагане на коледни артикули си има и свой смисъл. Много хора имат близки в чужбина, които искат да зарадват. И именно сега е времето, когато могат да си изберат подходящ подарък, който да изпратят. Всеки иска да изпрати частица от себе си за коледния празник, може да заповяда и да си закупи подарък от нас. Празнична украса и ръчно изработени коледни сувенири може да намерите в магазинчето на улица Цар Симеон 111. Артикули на социалното предприятие Нарисувай ми усмивка ще бъдат предлагани и на предпразничните базари на 5 и 6 декември на Автогара Юг и на 14, 15 и 16 декември в сградата на операта. Размяната на удари между Израел и ивицата Газа продължава въпреки действащото примирие. Изстрелените ракети от радикалната палестинска групировка Ислямски джихад предизвикаха отговор от израелска страна. Постигнатото преди 24 часа примирие продължава да е в сила,
Общия брой на жертвите в ивицата Газа от вторник насам е 34. От израелска страна пострадали са 63 души. До поредния изблик на насилие се стигна, след като при израелската атака беше убит един от командирите на ислямския джихад. Завършваме емисията с любопитни кадри от центъра на Бургас. Слънчевият и топъл ден даде допълнителна порция смелост на гларусите. Вижте как един от тях се осмелява да кацне на масата на бургаско заведение и обядва без страх директно от купата на клиентите. Преди да почувства опасната близост на папарака, който го снима, той преспокойно успява да довърши най-вкусните остатъци от супата и да се отдалечи на безопасно разстояние. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!